съквартирантът, който тази вечер напуска къщата на Big Brother, е Кристи. Кристи, това си ти! Чушка, говори Big Brother. Кристи, имаш една минута да напуснеш къщата. Благодарим ви, България! Ами оплашихте, как казахте първо моето име. Направо... От мен за Big Brother просто да си напиша. Поздравление. Чакай, ей, още сме в живо. Добре. Искам сега да викнеш на всичките. Ти пази се. Извинявай, Криси. За кое? Не, всичките сте чудесни, много ви обичам. Ще ви дадете ми бургер! Сигурно е, че Big Brother ще запомни това момиче и много ще му липсва. Вчера Кристи напусна най-гледаната къща в България, а днес тя вече е тук. Кристи, здравей! Здрасти! Как си вече? Не в къщата, е, чудесно, а тук при нас. Чудесно! Ти си най-щастливия ни гост, дай си да. Заповядай. Благодаря. Кажи ми, какво беше най-трудното там за теб? Най-трудното за мен беше изолацията от външния свят, със сигурност. Кажи ми, ти беше ли се подготвил под някаква форма за това, което предстои, че наистина няма да виждаш хората, които обичаш, че няма да живееш по правилата, по които си свикнала? Не, абсолютно без никаква подготовка влязох и не знам как да се подготви човек за такова нещо. Кое ти беше най-трудното вътре, освен близките хора? Тези битови неща, на които ние поне зрителите станахме свидетели с цигарите, това толкова голям проблем ли беше или просто това беше черешката на тортата? Не, това само мога да ви кажа, че нито един от скандалите изобщо дори не е бил за цигари. Това наистина просто беше черешката на тортата и финалното нещо, което да изкара тази реакция от мен. Но изобщо не е било за това. Съжаляваш ли за нещо, което направи в тази къща? И да, и не. Може би съжалявам, че толкова рязко избухнах и че просто това не беше мястото, не беше и момента. Обаче не, защото всякаква друга реакция от моя страна ще бъде фалшива. Допускаш ли, че ще дойде момент, в който ще съжалиш, че толкова много искаше да си тръгне? Защото вярвам, че и зрителите може би са го усетили и заради това не са гласували за теб. Да, не, не смятам. Смятам, че моето психично здраве е най-важно и е над абсолютно всичко друго. И смятам, че това беше точният момент, в който аз трябваше да се оттегля. Помня още в твоята визитка как ти казваш, че не очакваш съквартирантите да са особено интелигентни. Когато влезе, какво видя? Честно да ви кажа, бях много приятно изненадана, защото аз очаквах да са викнали Пешо и Гошо от село не знам си кое. А пък всъщност бяха доста приятни моите съквартиранти. Мислиш ли, че с някой от тях ще останеш близка и след формат? Ами, нищо не се знае. Би могло. Би могло. Ще видим. Кажи ми, успя ли вече да поговориш с някои от близките ти хора, които те гледали там? Те какво ти казаха за това, което са видяли от телевизорите? С баща ми просто всичко толкова бързо се случва, че с нощи не е имало време. Какво да ви кажа? Нищо не е това, което изглежда. Най-лесно е да се съди от дивана. И да. Какво би искала да кажеш на хората, които ще запомнят теб като момичето, което просто си искаше цигарите? Какво ще им кажеш? Ще им кажа точно това, че нищо не е това, което изглежда. Има страшно много неща в този шоу-бизнес, които се случват зад кулисите, които никога няма да видят тези хора. И да не съдят по това, което виждат отгоре-отгоре. Как би искала да бъдеш запомнена? Като човек, който обича живота, бунтар, и който обича да опровъргава. Това А, което ти написа преди да напуснеш къщата, то какво символизира? Това е това, символа си мислим на анархията. Да, чисто и просто. За хората, които никога не са участвали в такъв социален експеримент, защото Big Brother е в крайна сметка това, какво е да живееш затворен с непознати хора толкова дълго време на едно и също място? Да ви кажа, на мен хората ми бяха страшно приятни. Аз не съм човек, който се влияе от хорското мнение и от драми и интриги. Мен, както видяхте, обстоятелствата по-скоро ми въздействаха. На всеки му понася по различен начин. Със сигурност е интересно. И бих предизвикала всеки един от тези хора, които съдят вкъщи по диваните, да се пробват. Колко ще изкарат? Колко ще изкарат абсолютно и докъде ще я докарат. Ти за себе си какво научи от това време там?
Научих първото нещо, което ми е много-много ценен урок, е да се подготвям и да знам много добре с какво се захващам и къде отивам. Научих също така, че няма значение кой откъде е, какъв е, какво е, защо е, раса, религия, пол. Може всъщност да бъде много хубаво, като всички сме заедно. Ти ще продължиш ли да гледаш Big Brother сега, когато вече си извън къщата? Не. Наистина ли? Не. Дори не. От любопитство? Аз само да ви кажа, че не знам и мене дали ще мога да си се изгледам. Определено ще ми трябва някакво време, преди да вляза отново в този свят, дори като зрител. Има ли все пак някакво любопитство? Кой ще продължи напред? Кой ще спечели? Не. Смисъл, има мъж би малко. По-скоро по-натам, като се стига към финала, ще проследя със сигурност какво се е случило, но за момента малко почивка, мисля, че е много. Кажи ми от всички участници, които все още са там, кой според теб има най-голям шанс да победи и на кого ти ще стискаш палци? Честно да ви кажа, според мен истинския победител е Радо. Въпросът е, че вчера, защото вчера гледах много малки части отгоре-отгоре от нещата, доколкото виждам, Радо не го излъчват особено много и изобщо не е така, както е в къщата. Така че не знам, ще трябва да изгледам и другите епизоди, излязли до сега, за да мога да дам. Значи пак ще дойдеш, да може да направим истински анализ. Ако ме поканите, разбира се. Най-голямо удоволствие. Кажи ми, на финала на нашия разговор тук насетне, какво продължава за теб? От нещата те първа започват. Ще видите. Добре. Той аз ще видя. Да. Сигурна съм, че ще имаме още поводи да се срещаме. Кристи, да. Благодаря ти, че беше тук. Сигурна съм, както започнах нашия разговор, Big Brother, ще съжалява, че ти вече не си в тази къща. Благодаря ти още веднъж. Благодаря.